Добре, Вики, имам едно блиц интервю към теб. Особеното при блица е, че казваш първото, което ти дойде. Не го обмисляш много, аз ще задам бързи въпроси. Добре. Окей? Mm-hmm. Добре. Често ли спориш със себе си? Да. Добре. Когато си направиш комплимент, вярваш ли си? 50-50. 50 на 50. Да, 50 добре. на 50. Добре. Аз съм си групирала въпросите. Това е за вътрешния ти диалог в момента. Добре. Ти задам въпроси. Ако трябваше да избереш строг вътрешен съдия или мил приятел си? Мил приятел. Бих си избрала. Да. Но съм строг вътрешен съдия по принцип. Да. Добре. Кое говори по-силно в главата ти? Страхът или увереността? Страхът. Ако вътрешният ти глас беше човек, щеше ли да ти е приятел? Не. Добре. Какво доминира вътре в теб? Въпросите или отговорите? Въпросите. Добре, много бързо се справяш. Супер. Втората ми секция е за границите. Как опазваш границите си? Лесно ли ти е да казваш не? Там също съм 50 на 50. Много зависи от ситуацията. Напоследък се повече се опитвам да си запазя собствения свят и ако нещо не ми харесва и съм по-скоро клоняк да кажа не. Но преди ми беше много трудно. Добре. Кое ти е по-трудно, да сложиш границата или да я защитиш? Да я защитя. Добре. Ако трябваше да избираш собственото си спокойствие или очакванията на другите? Спокойствието. Това ти е избора. А какво ти е реалното поведение? Пак спокойствието, Пак между спокойствие. другото. Да. Супер. Много съм бичувана заради това на моменти, защото хората си мислят, че съм много голям егоист понякога. Все едно имам някакъв ангажимент, обаче аз съм си направила някаква програма за деня, което ми е нещо по-важно. Аз вече съм си направила програма и това ми е важно и това ще ми донесе някакво удоволствие. И ми казват, ама имаш да свършиш тая работа. И ми даде, ама аз вече имам план. Работата ще я свърша, когато си свърша моя план. Добре, значи вече си го реализирала. Да. Така, усещала ли си някога вина, че защитаваш себе си? Да. Добре. Кое те плаши повече, да кажеш не или да бъдеш отхвърлена? Да бъда отхвърлена. Как са ти въпросите? Добре. Окей, добре. Другата ми секция, така съм си я групирала за грешките, паданията и поуките. Кога за последно се провали? Добър въпрос. Мисля, че лятото под някаква форма, но в по-лична насока. Смятам, че не съумях да потънах отново в едно състояние, което не е здравословно за мен и не съумях да изляза от него по начина, по който на мен ми се искаше. И това за мен е някакъв вид провал, защото има моменти, в които потъвам и си казвам не, слагам чертата и излизам оттам, обаче този път някакси въобще не успях да изляза и малко тогава се лутам и се чудя как да си пренаредя нещата. Добре. Би ли си признала грешка, ако знаеш, че никой никога няма да разбере за нея? Да. Пак много зависи от ситуацията, нали? Трябва ли да призная на някого или ако на себе си я признавам, да, бих си я признала. Добре. Когато сбъркаш, обвиняваш ли се? По-скоро да. Да. По-лесно ти е да прощаваш на себе си или на другите? На себе си. Добре. Ако трябва да избереш между две грешки, да рискуваш или да не направиш нищо, кое би избрала? По принцип съм от хората, които много не рискуват, защото ме е страх. И
по-си избирам комфортната зона. Но по принцип бих избрала вече от тук нататък по-скоро да рискувам. Но до сега съм била другото. Супер, много хубаво, че си правиш тези рефлексии, тези анализи. Добре, какво те връща по-бързо към теб самата? Физическа активност или тишина? Тишина, може би. Преди много тренирах, много се отдалечих от това нещо тая година. И ми се иска да се завърна, обаче е много трудно. Като спреш, нали, като се вкараш в това положение, свикваш много с тази рутина, обаче после спреш ли е адски трудно да се завърнеш наобратно. И си намерих път как тишината да ми действа на състоянието, да се върна към себе си повече. Супер. Когато имаш някаква криза, какво избираш? Да бягаш или да се бориш? Да се боря. Добре. Имало ли е момент, когато си се преструвала, че всичко е наред, но вътрешно си била на парчета? Постоянно. Ти не се преструваш много, че всичко е наред? Не, пред познати хора, нали, срещнеш се с някой и те питат как си, ти винаги си кажеш, всичко е наред, всичко е супер. Примерно аз отвътре съм тотална развалина. Добре. В трудни моменти сама ли предпочиташ да си или да потърсиш помощ? Пак бих казала по средата, защото напоследък се повече сама, имам нужда да остана сама. Точно заради това, което си говорихме, че се чувствам неразбрана, дори понякога от най-близките си. Защото като си имаш някакъв проблем и потънеш в него и си казваш искаш само за това да говориш, а пък хората малко им писва да слушат едно и също. И си оставаш сам със себе си. Но понякога, ако е много зле, си търся помощ. Добре. Вярваш ли, че си по-добър човек днес, отколкото беше преди година? Да. Супер. Добре. А смяташ ли, че си станала човека, който някога си искала да бъдеш? Все още не, но съм доста по-близо до съвършенстването на тази моя версия. И имаш идея към какво се стремиш? Да. Супер. Какво ти е по-ценно? Това, което си постигнала или това, което си научила? Това, което съм научила. Супер. А вярваш ли, че научаваш повече от болката, отколкото от радостта? Да. И може би последно, ако трябва да избереш, кое предпочиташ, да бъдеш прав за дадена ситуация, права или да бъдеш щастлива? По принцип си го имам малко това в характера, да си докажа, ако за нещо съм права, и малко обичам да съм такава. Аз казах ли ти, че това беше вярно, но предпочитам да съм щастлива, естествено. Това е най-важното. Добре, да, още един. Смяташ ли, че все още има какво да доказваш на себе си? Да. Много. Много. Път доста пред теб.